За жената е особено стресова ситуацията, когато се погледне в огледалото и види отражението си без дори косъм на главата. Има едни специфични малки неща по време на лечението, които няма как обикновения гражданин да е запознат с тях и да е наясно с тях, като например това колко е студено да се спи с гола глава. За една жена е много студено да спи с гола глава. И например това, че за лечението са необходими поне два тюрбана, защото все пак единия подлежи на почистване, другия да се ползва. Има много тънки неща по време на лечението, които само ние хората, които сме преминали през това, ги знаем. Албена е преминала през всички кръгове на ада около коварната болест и знае, че жените, които минават през всичко това, имат нужда от подкрепа. Тя успява да убеди десетки представители на бизнеса във Враца и така се събират над 5000 лева, чрез които ще се ушият достатъчно тюрбани, които да бъдат доставени на онкоотделението във Враца. Наистина не очаквах големите имена от бизнеса в нашия град да дойдат, защото те са много ангажирани хора, а не че не съм... че съм се съмнявала в тяхната съпричастност. Хората реагират много добре. Аз съм изключително изненадана от начина, по който реагират. Влизайки в залата, посрещайки гостите, всеки един ме поглеждаше в очите с такава искренност, с такава добронамереност, с такова желание хората дойдоха и оставиха средства, с които искат лично да подпомогнат каузата. И такива моменти, аз го казах и онази вечер, такива моменти ми дават надежда, че света наистина ще стане по-добър, защото ние всички сме добри, но може да бъдем още по-добри. От инициативния комитет вече имат и оферта за ушиване на тюрбаните. Цената няма да надвишава 30 лева за изработката на един брой.